Добро утро отново, уважаеми зрители, ви казваме. В днешното предаване ще отделим особено внимание на социалните и икономическите мерки, които предлага и взима правителството във връзка с справянето с кризата, свързана с COVID-19 в нашата страна. Вчера стана ясно, че правителството отделя 500 000 000 лева за увеличените разходи на Министерството на здравеопазването, Министерството на отбраната и МВР. За другите икономически и социални мерки, които се взимат в тази ситуация, ще говорим с Мария Минчева от правния отдел на Българската стопанска камара и Иван Нейков, бивш социален министър. Него ще го включим в разговора по скайп. Добро утро и на двама ви. Здравейте. Добро утро на Благовещение. Добро утро. Добро утро. Сега да започнем с конкретните числа, които вчера чухме. Директно за бизнеса и заетостта 4,5 милиарда лева. В това число е капитализиране на Българската банка за развитие, за да се взимат кредити. Госпожо Минчева, как гледате на тази мярка? Вижте, мярките трябва да се гледат в тяхната съвкупност. Ние, за съжаление, не сме участвали при разработването. Не знаем на база на какви разчети са предложени тези мерки, какъв е очаквания ефект. Ние от самото начало на кризата призоваваме за създаване на един икономически щаб или съвет, в който заедно с бизнеса и с синдикатите да се обсъждат тези мерки, които пряко касаят тяхната дейност и всъщност живота и на всички граждани. Вчера чухме, че такъв съвет няма да бъде създаден, защото има тристранен съвет и там са всички партньори. Тристранният съвет не функционира, всички органи за тристранно сътрудничество не функционират. Знаете, че обществените средства, които са в фондовете за държавното обществено осигуряване, се управляват на тристранен принцип. Нито една от тези мерки не е дискутирана нито в надзорния съвет на НОИ, а нито в останалите надзорни съвети, които са за Сребърния фонд, тези, които са за фонда на гарантиране на вземане на работниците и служителите при несъстоятелност. За нас е неясно откъде ще дойдат тези суми, каква е политиката на държавата, каква е политиката на правителството по отношение на двата фонда, които са за Сребърния фонд и за съответно за фонда, който е за гарантиране на вземанията. Знаете, това не е ли само странно? Да, допълня две думи, че гласувания бюджет на НОИ е 438 милиона лева. Той е гласуван с дефицит от 95 милиона лева. Разчетите са при прогноза за 66 000 безработни лица при средно обезщетение от 547 лева на лице. Тоест, мярката, която беше анонсирана от премиера, е в размер на, по техни оценки, на над 1 милиард. Ние питаме откъде ще дойде разликата. Ако остане време, бих искала да коментирам. Да, ще коментираме, 60 на 40 мярка. Да, ще ги коментираме тези неща, защото са важни. Първо, как се правят сметките, както казахте вие, но ми направи впечатление това, че не сте търсени за коментар, господин Неков, така как се пише законодателство и как се взимат мерки, ако наистина социалните партньори не са седнали на една маса, за да ги обсъдят? Ние доказваме, вероятно много успешно, една от дефинициите за човешко същество. Философите казват, че единственото живо същество, което два пъти се спъва в един и същ камък, е човека. Никой друго живо същество на Земята не го прави. Само преди една година и даже по-малко от година видяхме резултата от писането на законодателство, социално законодателство на коляно. Говоря за поредицата от закони, свързани с личната помощ, социалните услуги, закона за хората с увреждане. Така че ние си имаме собствен опит в това как пишем законодателство, което след това се чудим как да го оправим. Как гледате на тези мерки, които сега се взимат, икономически и социални, които бяха представени? Ние за първи път, това не е първата криза, през която минава България, разбира се, икономическа криза, но това, струва ми се, е първата криза, която, как да кажа, тя е предизвикана икономическа криза с собствените си действия и я създаваме. Разбира се, тези действия са продиктувани от исканията на здравните власти, за да бъде опазено здравето на хората, само че мерките, които се предлагат, всъщност чисто в експертен план се бъде, че няма да постигна този ефект, който очаква обществото и самите управляващи. Погледнете, ние, например, говорим за увеличаване на възнагражденията, което е правилно, на медицинските работници, на полицаи, армия, но на първа линия
има една друга много важна сфера, на първа линия в усилията да се преодолят последиците, и това са социалните работници. За тях няма нито една дума. Всъщност не говоря за социалните работници от съчувствие към техните най-ниски заплати въобще в социалната сфера, а за това, че сферата на социалните услуги има изключителен капацитет да помогне да не се стига до някакви драстични нива на безработицата. И като казвате безработица, обаче това е реална опасност, така да го кажем. И една от мерките това да не се случва е предложената формула, за която и вие загатнахте, е изплащането на заплатите 60 на 40, 60% от държавата, 40% от работодатели. Така гледате, госпожо Минчева, вие на тази мярка? Първо да започнем с това как се стигна до тази мярка. Беше предложено едно изменение на Кодекса на труда, в който се въведе така нареченото преустановяване на работа. За пръв път в Кодекса, и въз основа на това преустановяване трябваше да се уредят последствията за самите работници и служители. Така интересен беше подходът, срещу който ние възразяхме през цялото време, че въпреки че работника не работи, той не изпълнява своите задължения по трудовия договор, той има право на пълния размер на своето възнаграждение. Тоест, едни фирми, които нямат никакви приходи, се задължават, ако преустановят работа, да изплащат пълния размер на това възнаграждение. Това е за кратък период, поне се надяваме. Надяваме се, ние не сме видяли разчетите, които са краткосрочни за 3 месеца, за 6 месеца, за една година. Ние тези разчети не сме ги видяли. Бизнесът работи в среда абсолютно на тъмно. Появи се този проект на постановление, в който се казва, че държавата предоставя в лицето на НОИ, предоставя 60% от осигурителния доход. Вчера правихме разчети с колеги в Стопанската камара. Всъщност се оказа, че тази мярка излиза, че тя не е насочена към запазване на заетостта. Тя на практика е мярка, която защитава фиск. Защото когато имате едно възнаграждение от 1000 лева, работодателят дължи още 200 лева, грубо казано, за осигурителни вноски. Работника също дължи своята част за осигурителни вноски, дължи и данък. Тоест, на следващият месец вие трябва да върнете около 40% 400 лева обратно в хазната. Реалната помощ е в размер на около 20%. Така че се получава едно изкривено очакване. В допълнение това се отнася само за фирмите, които са преустановили дейността си въз основа на заповедта на министъра на здравеопазването, знаете тези мерки. Ние не знаем до кога ще продължат тези мерки, колко време ще си прилагат. Не за всички. Както държавата не може да си направи плановете за колко време да отдели пари и ресурси, по същия начин бизнеса не може да прецени за колко време трябва да отдели ресурси. Господин Нейков, тази мярка според вас от социална гледна точка, как стои в тази ситуация? Експертите имат и друга гледна точка и искам сега да я споделя. Може със същите пари, а може и дори понякога пъти с по-малко пари, да се постигне много по-голям ефект. Защото сферата на социалните услуги има уникалното качество, както се казва, с един лев да удариш два заека. Защото би трябвало държавата да насърчи всички микропредприятия, малки, средни дори предприятия, да ги насърчи в тази ситуация, когато тяхният конкретен бизнес страда, те да се превърнат в доставчици на социални услуги. Социалната криза, пред която сме изправени, е това, че ще се появят много големи, нови групи от хора, които имат нужда от социални услуги. Представете си, всеки малък квартален ресторант, всяка, ако щете, селска кръчма, много лесно може да стане доставчик на услугата домашен патронаж. Може всеки спа център, всеки физкултурен салон, всеки фитнес, всяка фитнес зала да се превърне в доставчик на здравно-социални услуги за възстановяване, за рекреация. И всичкото това може да стане не като даваме пари на работодателя да не си уволня работниците, а държавата да поръча услуги на тези
малки, средни, микрофирми, да им поръча услугата, да плати за тази услуга, а услугата да бъде предоставена на нуждаещите се. Пак казвам, става дума за огромен брой нови нуждаещи се, нови целеви групи от такива социални услуги. На всичкото отгоре ние имаме чист национален опит, от то успешен. Искам да припомня на зрителите един такъв успешен проект като Красива България. Красива България е инструмент за намаляване на безработицата. Какво правихме и продължаваме, защото тая програма продължава също, какво правим с нея? Ние казваме, онзи работодател, който вземе на работа безработни хора, ще му възложим изпълнението на определени строителни дейности. Или пък имахме опит преди близо 20 години, когато се закриваше уранодобива, ние казвахме на хората, които загубиха работните си места, ето ви помощите за безработица, но ви ги даваме, ако вие желаете, ви ги даваме на куп, наведнъж, за да може да ги инвестирате по някакъв от определен от самите вас начин, за да можете по-нататък да се развиете. Затова казвам, че ние в момента действаме, както между другото и повечето държави в Европа, всеки гледа какво прави другия, и приема мярката и аргумента защо приемаш тази мярка социална за защита в условията на икономическата криза, ами защото и другите я приемат. Истината, че нашата държава влезе с едни добри резултати в тази криза, ако можем така да се изразим, с ниска безработица. В момента обаче, къде сме? Имате ли данни? Все още нямаме данни, но това, което оповести министър Сачева, говори за така много рязък скок на безработните лица, което е напълно очаквам. Това е първата вълна, ако можем така да кажем. За което и ние апелирахме, че трябва да се предприемат всички мерки за запазване на заетостта. Ние апелираме да се преустанови извънредното положение, което е обхванало социалния диалог, да седнем на една маса, да обсъдим всички тези мерки, да видим кои са действащи, кои са приложими и кои биха били полезни за нашето общество, така че и да не съсипем, да не изпразним бюджета и да се ограничават популистските искания. Но това може да стане единствено в рамките на диалога. И по никакъв друг начин едностранните решения на правителството, така с назидателен тон да се свежда до бизнеса и до работниците с идеята, че те трябва да се запознаят и да ги изпълняват, без да имат право да изразят своето мнение, не смятаме, че са работещи, не смятаме, че са контрактивни. Дали ще има нови съвети или не? Тристранният съвет наистина би могъл да бъде едно такова място, може би, в което наистина се чуват различните гледни точки и предложения. Ние настояваме за нови административни структури, не ни разбирайте погрешно. Ние настояваме целево да се обсъждат икономически и социални мерки. Между другото, нещо, което направи впечатление с мерките, които се предлагат вчера, че едни 200 милиона лева са насочени към възможности за безлихвени потребителски кредити до 1500 лева на хората, които ще бъдат пуснати в неплатен отпуск. Господин Нейков, веднага обаче възникна въпрос, а сега пък масово хората да не тръгнат да теглят кредити, които след това няма да могат да обслужат. Има такъв риск. Има такъв риск. Хубаво е да има облекчени процедури за кредитиране за онези хора, които желаят да ги ползват, но пак казвам, аз се опитвам да дърпам чергата в друга посока, а именно не да бъдат давани пари като, как да кажа, няма значение, безлихвени кредити, финансова подкрепа на работодателите и така нататък. Дайте държавата да поръча дейност, да поръча работа на тези фирми, които са пострадали от предстоящата или ще пострадат от предстоящата икономическа криза. Зато и ви казвах, да, ако се обърнем към най-засегнатите, всички знаем, че, да речем, туризма, ресторантьорския бизнес пострада. Може да излезе този бизнес от кризата с плюс. Ще е усвоил нови възможности, нови терени, нови пазари. И заедно с това ще са помогнали на нуждаещите се хора. Да, кризата е и шанс винаги. Трябва да се разглежда в този контекст, в крайна сметка. С един лев ще бъде помогнато и на двете страни. И на икономиката, и на хората, които имат нужда. Защо, например, сме се отказали при не знам колко години беше това нещо. Сега отново се появява необходимостта от услугата на така наречените домашни
помощници при отглеждането на, на деца. Значи, може да се възлага на безработните, може да се даде да, шанс. Трябва да на... има нова организация, нека така го кажем. В крайна сметка, за да не последва ефекта на доминото, сега един бизнес е така най-страдащ или определени бизнеси и туризъм, ресторантьорство и така нататък, да не се стигне до други. Нали? Така, трябва да има някаква по-далечна перспектива за бизнеса. Категорично, вижте, и в момента всички бизнеси, които са свързани с тези, чиято работа е преустановена, всички те страдат. Ние получаваме ежедневно писма от браншови организации от най-различни браншове на икономиката, които не попарат в обхвата на никакви мерки и които просто сигнализират, че са след един кратък период от време ще бъдат изправени пред фалити. Между другото, искам, да, пъти... искам да обърна да. Внимание, че в момента, в който ние сринем икономиката, началото на, на, на новия цикъл ще бъде много труден. И в, на фона на, на другите държави, в където ще бъде предоставена помощ за бизнеса, смятайте какво ще е нивото на конкурентоспособност на, на, на нашите предприемачи, на международните пазари и на пазарите в, в ЕС. Такова, такова положение горе-долу са и в останалите държави, в, компании. В повечето държави се прилагат конкретни мерки. Тоест какъв пример може да се вземе? Вижте, Германия, Франция и Португалия вече са представили схеми, които са за одобрение на, на схеми за държавна помощ, одобрени от Европейската комисия. Не, не е въпрос за две или три мерки, които да се така покажат като панацея. Въпросът е да седнат и да се обсъждат възможните и полезни неща за нашата икономика. Разбием ли икономиката, цената ще я платят всички. Вие имахте и позиция доста преди да станат ясни тези мерки, я оповестихте. Сега с госпожа Сачева ще коментираме, разбира се, и новите неща, които се предложиха, и вашата позиция, която е непроменена, и вашите резерви. Господин Нейков, последно изречение от вас. Добрата новина, ако можем така да кажем, за пенсионерите вчера беше, че все пак ще се гласуват великденски надбавки. Да, това е добра новина, която съществува от 20 години. Какво бихте казали на сегашния социален министър в тази ситуация или ако имате конкретен въпрос към нея? Стискам палци, вярвам в експертността на екипа на, на министерството и ръководството на министерството. Знам, че наистина искат да помогнат на нуждаещи се в тази сфера, в тази ситуация. Но отново казвам, нека да се обърнем към нашия опит. Ние имаме опит по-добър дори. Проектът Красива България, идеята на Красива България беше взета от десетки европейски страни от България. Тази програма има огромен потенциал и в моментната криза, пред която добре сме изправени. Обръщате внимание на нея специално. Може би наистина може да се вземе и доброто от подобни програми. Госпожо Минчева, от вас последно изречение за важното, което според вас трябва сега да се случи. Апелираме за стартиране на диалога незабавно с работодателските и синдикалните организации. Това е началото, както се казва. От тук трябва да се започне най-малкото. Малко по-късно ще го коментираме този въпрос и с Деница Сачева. Благодаря на двама ви за този коментар в нашето студио.